Здравейте! Търсите най-добрата кафе-машина за 2025 година. Изгледайте това преди да купите. Видовете кафе-машини, които се предлагат на пазара, са в 4 категории. Първата е Шварц машината, наречената американско кафе, експресо машина с ръкохватка, капсул кафе-машина и кафе-автомат. За Шварц машините това е филтрирано кафе с каничка. На принципа на изпарение на водата минава през кафето, вади екстракта и отива в каничка. Кафе-машините най-разпространените, които са с ръкохватка. Самото понятие ръкохватка означава, че ние сами си слагаме количеството кафе, което преценяваме в ръкохватката, съответно и самата дължина. Кафе-машините с капсули са с готови опаковки, както се казва на капсулите. Там единственото нещо, което трябва да направим, да поставим капсулата и натиснем копчето. Марките, които се предлагат, са адски много вече на пазара. Единственият, може би, недостатък там е, че грамажа, който присъства в капсулата, е доста по-малък, но пък за сметка на това имаме доста добри разработки в нанотехнологиите и от малкото количество кафе се успява да се направи добра напитка. И кафе-автоматите, при които вече много широк диапазон, натискаме копчето, самата машина смира кафето на момента, прави ни напитката според дължината, която сме си избрали и се наслаждаваме на доброто кафе. Вече допълнителни напитки като капучино, лате, макиято и още много други, зависи от модела кафе-автомат. По отношение на всичките категории кафе-машини, започваме пак с кафе-машините, които са Шварц. Най-прост модел, варират цени от около 50 до към 150 лева като цена. Поддръжката там имаме филтър, в който след това утайката си свърля и кана. Следващата стъпка, кафе-машини с ръкохватка. Избора на кафе, мисля, като грамаж си е наш. Дължината на кафето също си го определяме ние. Като поддръжка много е правилно да се изхвърля веднага утайката от ръкохватката и след това се измива старателно, за да не се получава запушвания. Ценови диапазон на кафе-машини с ръкохватки от 150-60 стигаме до 1400-1500 лева за ценители. Кафе-машините с капсули, най-упростените от гледна точка на поддръжка. Имаме капсула, която пада в контейнерче и направо всичко си схвърля. Нямаме поръсено кафе отстрани около машината и това е най-предпочитаната кафе-машина за хора, които пътуват редовно. Удобни са за пренасене, малки и компактни, като и там ценовия диапазон започват от около 110-120 лева, стигаме до около 600 лева за кафе-машина с капсула. И най-добрата категория кафе-автоматите, доста по-широк набор от напитки, зависи от марката и модела. Доста от моделите предлагат вече и студени напитки, нещо, което е доста модерно последните 2-3 години. По отношение на поддръжка, зареждане на бункера с кафе, резервуара с вода. Предимството на кафе-автомата, че имаме смиване точно преди направянето на напитката, което означава, че освобождаваме ароматните капсули преди самата направа. Избор на дължина на кафето и грамаж на кафето е според всяка една напитка индивидуално. По отношение на поддръжка, масовите марки имат обслужване задължително всяка седмица, махане на групата, която се намира отстрани на машината, почистване, тъй като имаме остатъци от кафето, които ако не се премахнат, му хлясват. Имаме марки, които имат автоматично почистване. Най-доброто съответно на пазара Юра. Там единството, което трябва да направите, да дръпнете контейнера за остатъчното кафе и да го изпакнете. По отношение на ценови диапазон, от около 500 лева до над 10 000 лева за наистина профи машини. По отношение на избора на марки на кафе-машини, това, което може да препоръчаме ние, в диапазона кафе-машини с ръкохватки, нашата препоръка е за моделите на Гаджия, които имат патентован крема диск, дори модел, който е класико за наистина ценители за направата на истинско италианско еспресо. При кафе-автоматите лидер безспорен е Юра. По-ниския ценови диапазон на моделите на Гаджа са също италиански оригинални като производство, с доста голям набор от напитки и също така новите модели с ръкохватки на DeLonghi са също много добър и правилен избор за едно домакинство. Представяме един модел на Gadget Anima Deluxe. Най-общо за кафе-автомата. Диапазона на направа на кафето е от 8 до 12 грама, като съответно през този бутон се избираме
с колко като грамаж да си направим всяко едно от кафето. Запаметени късо и дълго кафе, като всеки сам си запаметява дължината на кафето. Топла вода, мляко разпъване, включително на този модел имаме капучинатор, който е за разпъване на млякото. Много лесно става, в кутията с мляко потапяме маркуча, натискаме функцията за топло мляко, пускаме в чашката и след това си пускаме самото кафе. Обслужването на кафе автомата е много елементарно. Изхвърляме остатъците от кафето, изплакваме контейнера и прибираме обратно. Чудесен кафе автомат на добра цена. И сега ще направим едно истинско еспресо. Представяме и бестселъра Jura S8. Уникален кафе автомат, при който с едно докосване може да направим до 32 вида напитки. Диапазона на грамажа, с който може да се направим всяко едно еспресо е от 8 до 16 грама. Това е нещо, което никой друг кафе автомат не предлага на пазара. Като всеки друг кафе автомат, лесно запаметяване на дължина на кафето, късо, дълго, капучино, лате, макиато, американо, както казах, 32 вида напитки. Автомат, който не се нуждае от допълнително обслужване, нямаме достъп до групата, самопочиства се кафе автомат. Самата поддръжка е само изхвърляне на контейнера за отпадъците. И сега направим едно истинско италианско ристрето. Чувате кафенелачката, много тиха. 15 мл е количеството на водата, съвсем късо и истинско. Насладете се на истинска напитка. Съвета, който мога да дам за хората, които са склонни да купуват по-евтини машини е: не го правете. При кафе машини с ръкохватки цена под 150 лева, лично за мен с моята практика не е оправдана, тъй като разликата става порядъка на 50 лева, за да икономисаш, за да си купиш нещо, което после няма да си доволен от продукта, който ще направи. Същото важи и за кафе автоматите с цена под 500 лева. Кафе автомат лично за мен няма как да направи истинско еспресо. Всеки знае, че трябва да сложиш материал, за да излезе материал. А от кафе машина за 100 лева с ръкохватка няма как да очакваме някакви добри резултати. Кафе машините с капсули правят наистина по-слабо кафе, тъй като количество кафе, което е сложено в капсулата, е доста по-малко. Но, както казах малко преди това, имаме нанотехнологии, с които производителите спомагат да извадат добър продукт от малко количество кафе. Но моят съвет е за ценителите на истинското кафе да си купат кафе автомат. Също така, различните марки, които предлагат кафе машини с капсули, и вкусовете са коренно различни. Наистина пробвал съм почти от всичките и мога да кажа, че Неспресо или са двете марки, които при кафе машини с капсули наистина напитката си заслужава. Ако сутрин пиеш кафе само да се събудиш, не си заслужава. Но ако си ценител и искаш да пиеш наистина хубави кафе напитки, си заслужава. Ако си начинаещ, най-лесно може да си вземете кафе машина Неспресо модела Мини, най-компактна, най-удобна, но ако си истински ценител на кафе машините и кафе автоматите, които ти направят най-хубавото кафе, аз препоръчвам Jura S8, която с едно докосване прави до 32 вида напитки. Ако с това видео сме помогнали в правилния избор за купуване на кафе машина или кафе автомат, харесайте го и следвайте нашия видеоканал.